Ръководителят на Революционната гвардия на Иран обяви, че техните сили са готови да изпълнят заплахата на Иран да блокира Ормуския проток и че ако Иран не може да продава петрола си под натиска на САЩ, никоя друга страна в региона няма да бъде допусната през протока, през който преминава около една трета от световното предлагане на петрол, съобщава Reuters. Надяваме се, че този план, предложен от нашия президент, ще бъде изпълнен, ако е необходимо. Ще накараме врага да разбере, че или всички могат да използват Ормузския проток, или никой няма да може да го използва, подчерта Мохамед Ал-Джафари, който е командир на Иранската революционна гвардия.